Още при входа ни напомня за техническо обслужване, за страховки и документи на шофьорите, като ни подканя да влеземе вътре. В самата таблица имаме 3 отделни таблици. Едната ни е за изтичащи застраховки, където тук ни напомнят по дата на изтичане. При въвеждането на застраховка имаме дата на напомняне и дата на изтичане. По принцип е заложено 30 дни преди да изтече, но ние може да променяме тази дата. Следващото тапче за напомняне на изтичащи документи на шофьорите. Тук пак е заложено 30 дни преди да изтече, като може да следим всички документи на шофьора и да напомним своевременно за подновяването. И последният етап за напомняне е предстоящо техническо обслужване. Следиме километража на автомобила, като километража може да го следиме от меню анализи или ако направим връзка с GPS доставчика. Когато достигне километража на обслужване, който сме задали, т.е. на следващото обслужване, ще ни напомни и ще се покаже в таблицата.